Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Днес ще спра вниманието ви на това дали и по какъв начин кърмата може да предпази от ротавирусен гастроентерит. На какво ще спра вниманието ви днес? На първо място, какво представлява ротавирусния гастроентерит и какви са опасностите във връзка с него. След това ще ви предоставя информация за някои съвременни изследвания, които дават представа за това, че кърменето предпазва или намалява тежестта на ротавирусния гастроентерит. И накрая ще спра вниманието ви на това, кои са съставките в кърмата, които подпомагат този ефект на тази прекрасна течност. И така. Какво представлява ротавирусния гастроентерит? Ротавирусният гастроентерит се причинява от вирус, който се нарича ротавирус, който причинява от своя страна диария и повръщане. Известни са 5 щама ротавируси, които отговарят за болшинството 90% от ротавирусните инфекции. Най-често тези инфекции засягат кърмачетата до 1 годишна възраст и децата в ранна детска възраст от 1 до 3 години. Тази инфекция обаче може да засегне и децата до 5 годишна възраст. Почти всички деца в западния свят, в това число и България, се срещат с ротавируси преди 5-я си рожден ден. Обикновено тази инфекция е най-честа в есенно-зимния период или в тези месеци, в които времето е доста студено. Какви са проблемите с ротавирусния ентерит? Проблемите са тези, че диарията и повръщането могат да доведат до тежко обезводняване, липса на течности в организма на детето. Ако дехидратацията, т.е. обезводняването не се лекува, тази дехидратация може да доведе до тежки осложнения. Кои са симптомите на ротавирусния гастроентерит? Симптомите са температура, водниста диария, повръщане, коремна болка. И обикновено детето, което е в контакт с вируса, се заразява или показва симптоми на заболяването в рамките на първите 2 до 4 дена. Диарията и повръщането могат да продължат от 3 до 8 дена. Децата могат да спрат да пият течности и да отказват храна в периода, в който са най-болни. Колко тежка и колко сериозна е ротавирусната инфекция? Ротавирусната инфекция, както казах, може да бъде наистина тежко заболяване. Диарията, повръщането, температурата могат да причинят загуба на голямо количество течности, това да доведе до обезводняване и всичко това да се усложни. Тези симптоми са най-изразени при много малките деца и при тези до 3-5 годишна възраст. Нерядко в подобни случаи се налага интравенозно приложение на течности и постъпването на детето в болница. Как се разпространява ротавирусната инфекция? Ротавирусната инфекция се разпространява лесно. Вирусът ротавирус се излъчва с помощта на фекалиите от хората, които са заразени. Той се разпространява с недобре почистените ръце, с еднократните пелени, с някои предмети, като например играчки или пък чрез пипането на дръжките на вратите, които имат някакви минимални количества от съответните изпражнения или непочистените ротавируси. Тази инфекция най-лесно се разпространява в семейството, в детските болници, в яслите, в детските градини, т.е. на места, където има голяма група от деца, голяма група от хора. Тази инфекция може да засегне и възрастните хора, но обикновено симптомите са много-много леки. Ротавирусът е един доста издържлив вирус и той може да се задържи жив върху предметите няколко дни, след като е попаднал върху тях. Ваксинациите са най-добрия начин, за да се предотврати заразяването с ротавирусна инфекция. Ефектът на ваксините е 85-87%. А по отношение на тежката диария, свързана с ротавирусна инфекция, тази диария, която изисква и постъпване в болница, ефектът е 85-100%. Така че добре е да имаме представа за това какви са допълнителните възможности за предпазване от ротавирусен гастроентерит
и други мерки, които могат да се вземат. В този смисъл ще поговорим за кърменето и за това, кои са съставките в кърмата, които намаляват риска и намаляват тежестта на ротавирусния гастроентерит. И така кърменето. Изтъква се важността му, както за здравето на детето, така и за здравето на кърмещата майка. Изкушена съм, разбира се, да обърна внимание на това, че кърменето има значение за по-бързото възстановяване на жената след раждането, за намаляването на риска от след родилна депресия, за намаляване на риска от някои отсрочени хронични неинфекциозни заболявания, като рака на гърдата, на яйчниците, на тип 2 захарен диабет. Това са неща, които касаят, разбира се, здравето на майката. А по отношение на детското здраве, най-много доказателства има за ефекта на кърмата по отношение на намаляването на риска за остри гастроентерити, остри отити, остри инфекции на горни дихателни пътища, а във времето обикновено това са деца, които имат по-нисък риск за някои видове алергии. По отношение на кърменето, на неговия ефект за намаляване на честотата и на тежестта на острия гастроентерит, причинен от ротавируси, има доста изследвания през последните години. Бих искала да спра вниманието ви на някои от тях, касаещи последните 15-ти на години. Така, например, едно от тези изследвания, което е направено от Клеменс и неговите сътрудници, е установило, че изключителното кърмене, т.е. кърменето, при което се предлага единствено и само кърма на бебето, предпазва от ротавирусна диария при кърмачета до една годишна възраст. Заедно с това изследване на друг автор, Нафиси, показва, че ефекта на кърмата по отношение на ротавирусната диария е по-изразен при тези деца, които получават въобще някакво количество кърма. Последното отдавнашно изследване от 2006 година е на Денехи, който установява, че кърменето дори през предходния месец може да намали риска за развитието на ротавирусен гастроентерит при деца под 6 месечна възраст. Едно от проучванията, което е съвременно от 2010 година, което се цитира доста често в нашата медицинска научна литература, е това на Пленч Бьонинг, и това изследване е публикувано в много реномираното списание европейско на по педиатрия European Journal of Pediatrics. В неговото изследване той включва 1200 деца от 30 педиатрични центъра в Германия, Австрия и Швейцария. Тези деца са имали остър гастроентерит и при тях фекални пробички са били взимани, за да може да се изследват за това дали причинителят на острия гастроентерит е ротавирус или друг причинител. Оказва се, че тези деца, които са на възраст от 0 до 1 година, са имали по-нисък риск за развитие на тежък, остър ротавирусен гастроентерит, ако получават въобще някакво количество кърма. Рискът за тези деца е бил около 30%, докато при другите деца, които не са били кърмени, рискът за остър гастроентерит е бил около 50%. Установява се, че по-изразено е кърменето при деца на възраст от 0 до 6 месеца, отколкото при деца на възраст от 6 месеца до 1 година. Но и във възрастовата група между 6 месеца и 1 година ефектът на кърмата е бил отчетлив. Още едно изследване, което е от работната група на професор Голдинг, при деца на възраст между 4 и 6 месеца с ротавирусна диария, обаче не може да потвърди тези обнадеждаващи изследвания на предната работна група, за която споменах. Една от вероятностите за това да не може да се проследи този ефект е това, че в тази група не са включени толкова много деца, колкото в предното изследване. Друго проучване, което е направено при деца от 0 до 3 годишна възраст в Бразилия преди 6-7 години, също не може да установи отчетлив ефект на кърмата по отношение на
риска за ротавирусна гастроентерит. В това проучване обаче се установява ефекта на кармата по отношение на тежестта на диарията, която е причинена от ротавирус. Всички тези различни проучвания в различни популации, в различни групи от население имат различни резултати, разбира се. Заедно с това във времето и особено през последните 5-6 години се работи в тази област и все повече се потвърждава ефекта на кармата за профилактика на ротавирусни гастроентерити и за профилактика на за намаляване на тежестта на ротавирусните гастроентерити. Бих искала да спра вниманието и върху още едно доста интересно проучване от 2013 година, което е било проведено в Индонезия. В Индонезия, 2011 година, голяма част от децата, които са били родени в тази същата година, са включени в едно проучване, в което се проследява ефекта на комбинацията от кърмене и ротавирусна вакцинация върху риска от ротавирусен гастроентерит. Децата, които са били родени през 2011 година, са били разделени на три групи. В първата група са били деца, които са изключително кърмени. Във втората група са били деца, които са били на смесено хранене, т.е. хранени както с кърма, така и с заместителна майчина кърма, с популярното название адаптирано мляко. И в третата група са били деца, които не са били кърмени. Всички тези деца са били имунизирани с ротавирусна ваксина. Ефектът от подобна интервенция, от подобно проследяване на децата е бил, че децата, които са били както на изключително кърмене, така и имунизирани с ротавирусна ваксина, са имали най-нисък риск за развитието на ротавирусен гастроентерит. Това е едно от големите популационни проучвания, които отново потвърждават значението на кърменето, независимо от приложението и на ротавирусна ваксина за намаляването на риска от ротавирусен гастроентерит. Това бяха някои проучвания, на които исках да спра вашето внимание по отношение на това какъв е механизма, кои са факторите в кармата, които намаляват риска за ротавирусен ентерит и намаляват тежестта на ротавирусен гастроентерит. Бих искала да обърна внимание на това, че кърменето и кармата наистина намаляват като цяло острите инфекции на хромосомалния тракт. И причината е, че в кармата се съдържат както имунни, така и неимунни фактори. Имунните фактори са, например, секреторен имуноглобулин А, Т и Б лимфоцити, бактерицидния лактоферин. Заедно с това има неимунни фактори, които представляват лактатхерини, олигозахариди, гликани, които намаляват както инфекциите в гастроинтестиналния тракт, така и инфекциите в горните и долните дихателни пътища. По отношение на ефекта на кармата спрямо ротавирусите, счита се, че този ефект се дължи на два фактора. На антиротавирусните секреторни антитела от тип имуноглобулин А, които се намират в кармата на кърмещи жени в различни нива, и другата съставка в кармата е гликопротеина лактатхерин, през това представлява един белтък, който е съставка на кармата. По какъв начин тези вещества могат да окажат своя ефект? Да обърнем внимание на по-важни от двата фактори, а именно белтъка лактатхерин. Той има свойството да се свързва с ротавирусите и това свързване е много специфично. Той се свързва с специфични рецептори по повърхността на ротавирусите, които от своя страна, ако не са запълнени от лактатхерина, могат да се свържат с епителните клетки в хромосомалния тракт. Когато ротавирусите се свържат с
специфичните рецептори върху епителните клетки в хромосомалния тракт, тези епителни клетки започват да произвеждат, да реплицират или да умножават ротавирусните частици и по този начин започва развитието на едни механизми, които водят до развитието на остър гастроентерит. Когато лакт-адхеринът, съставката в кармата, се свържи с тези специфични рецептори на ротавирусите, те не могат да се прилепят към епителните клетки и от своя страна не могат да предизвикат инфекция. Оказва се, че нивото на лакт-адхеринът в кармата на жените е свързан с намаляването, колкото по-високо е нивото на лактадхеринът в кармата на кърмещата жена, толкова по-нисък е риска за развитието на ротавирусен гастроентерит. По отношение на другата съставка в кармата, а именно антиротавирусните антитела от тип имуноглобулин А, оказва се, че те също имат своята роля, макар и малко по-малка. Има изследвания, които показват, които доказват, че по-ниските нива на серумните имуноглобулини А, които са против ротавируси, са свързани с развитието на по-тежък гастроентерит, причинен от ротавируси. Тези антитела в кармата на жените се появяват в случаите, когато майката по време на живота си се е срещала с ротавируси и е изградила своите имунни защити срещу тези ротавируси. Както споменах малко по-рано, обичайно децата до 5 годишна възраст се срещат с ротавируси и изграждат във времето своя имунитет срещу тях. Бих искала да обърна внимание, че тези антитела срещу ротавируси в кармата се оказват, че могат да бъдат малко по-ниски при майки, които кърмят и които живеят в страни, които се в развиващи се страни. Това е и една от причините, които се свързват с малко по-ниския ефект на ротавирусната ваксина в страни, в които има по-ниски нива на антиротавирусните антитела в кармата на кърмещите жени. На този етап Световната здравна организация, препоръчвайки определени мерки за намаляването на риска от ротавирусна диария, препоръчва на първо място намаляването на т.е. подобряването на санитарната обстановка, подобряването на хигиената, за да се намали риска от предаване на ротавирусен гастроентерит, но заедно с това препоръчва приложението на ротавирусните ваксини и наред с това препоръчва изключителното кърмене като мярка също за намаляване на риска на ротавирусния гастроентерит. И така, това бяха нещата, на които исках да спра вниманието ви днес. Какво още бих искала да направя за вас? Бих искала да отговоря на два въпроса, които са постъпили. А именно, първият въпрос е на Ирина Иванова от град Бяла. Тя ни пита следното. Била е в контакт с детенце, което е постъпило в болница с потвърден ротавирусен гастроентерит. Тя самата е кърмеща жена и пита дали трябва да продължи да кърми своето дете. Скъпа Ирина, благодаря за този въпрос. Независимо, че вие сте в контакт с детенце, което има диагностицирано заболяване ротавирусен гастроентерит, би било добре да продължите да кърмите вашето дете, тъй като независимо от контакта с това
болно дете, риска за ротавирусен гастроентерит за вашето дете ще намалее, дори ако вие по някакъв начин предадете този вирус на него, тъй като вашето тяло изгражда също имунни фактори срещу този ротавирусен гастроентерит. А и както споменах, в кърмата ви се съдържат и други съставки, този лакт-адхерин, за който споменах, който също има предпазващ ефект по отношение на ротавирусния гастроентерит. Другия въпрос, на който ще спра вниманието ви, е на Иван Йорданов от Русе. Той пита следното, пита за това, че съпругата му има остра инфекция на хрансмоателния тракт с повръщане и диария и детенцето им е на 2 месечна възраст и пита дали жена му трябва да продължи да кърми детето. Скъпи Иване, благодаря за този въпрос. Винаги се радвам, когато бащите се включват много добре в отглеждането на децата си и имат отношение към развитието на децата. По отношение на моя отговор на въпроса ви, бих искала да обърна внимание, че по принцип риска за ротавирусен гастроентерит през първите 3 месеца от живота на детето е много по-нисък, отколкото риска за ротавирусен гастроентерит нататък във времето, нататък в живота на детето. Причината е, че от майчиното тяло са предадени пасивно, още по време на бременността, имунни фактори, които предпазват детето от развитието на ротавирусен гастроентерит. Независимо от кармата, която също е предпазващ фактор за тази инфекция. Така че, по принцип, дори инфекцията, която има вашата жена да е причинена от ротавирус, риска за детето е сравнително малък през първите 3 месеца от живота му. Заедно с това, както обърна внимание и при отговора на предния ми въпрос, съпругата ви, която има остър гастроентерит, нейното тяло произвежда също имунни антитела, които се предават чрез кърмата и които намаляват риска за съответната инфекция, ще намалят и тежестта за съответната инфекция при вашето дете. Бих искала да обърна внимание обаче, че все пак хигиенните мерки, които също намаляват риска за остър гастроентерит, също трябва да се вземат. А именно, добре е съпругата ви да мие ръцете си много щателно, особено след ползването на туалет. Добре е да се перат дрешките на детето по възможност в отделно от вашето бельо и дрехи. И заедно с това да имате предвид, че дори когато при детето има остър гастроентерит, повръщане, диария, е добре съпругата ви да продължи да кърми бебето ви. Надявам се, че тези отговори на въпросите ви са били полезни. Надявам се, че е имало също така полезна информация в днешната ни презентация. Ще се радваме да отговаряме на ваши въпроси и в сайта dečko.bg. Пожелавам ви да бъдете здрави и да се наслаждавате на едно спокойно развитие на вашите деца. И помнете, че е хубаво да се постараете да кърмите вашето дете, защото то ще порасва по-здраво и с по-спокойно във времето. Всичко най-добро! Лека вечер!